Добре дошли на официалния ви брифинг за SF26. Започваме изцяло нова ера във Формула 1, а това е оръжието, с което ще я посрещнем. Нека сме наясно от самото начало. Това е пълен рестарт. Технологията, стратегията, дори самото усещане за състезание. Всичко се променя из основи. Правилата на играта са напълно нови. И това е, може би, най-важното, което трябва да запомните. През 2026, за да се победи, ще е нужен съвсем различен начин на мислене. Вече не е въпросът просто кой е най-бърз, а кой е най-умният пилот на пистата. Добре, да влезем в същината. Сърцето на SF26, задвижващата система. Именно тук се крие фундаменталната промяна в нашата философия, проект воден лично от Енрико Галтиери. И ето я голямата новина. За пръв път имаме почти перфектен баланс на мощността. Говорим за разпределение 50/50. Двигателят за вътрешно горене дава около 500 конски сили, а от електрическия мотор идват още 350 кВт. Сметнете го, общата мощност е над 1000 конски сили. Но тук ключът е в мащаба. Трябва да се осъзнае колко голяма е тази промяна. Утроихме електрическата мощност. Повтарям, утроихме я. От 120 км в старата кола скачаме на цели 350 в тази. Това е просто огромен скок в мощността, която е на разположение на момента. Обаче, винаги има едно обаче, нали? Премахнахме MGU-H. И какво означава това на практика? Означава, че вече можем да възстановяваме енергия само по време на спиране или по инерция. Край на постоянното зареждане от турбото. И точно това променя абсолютно всичко в управлението на енергията. Искам да е ясно. Това енергийно ограничение не е някакъв дефект. То е новото бойно поле. Това е централното тактическо предизвикателство, което трябва да овладеем до съвършенство. Тук ще се печелят и ще се губят състезания. И така, логичният въпрос е: какъв е рискът? Какви са реалните последици от тази нова архитектура на двигателя? Ето го и отговорът в най-чист вид. На писти с дълги прави, просто няма да имаме достатъчно заряд батерията за цяла обиколка. Електрическата мощност ще свърши и то преди края на най-дългите участъци. А какво става, когато останеш без електрическа мощност по средата на правата? Ами ставаш бавен, губиш значително скорост, ставаш уязвим, лесна мишена. Това ще налага едно много тактическо вдигане на крака от газта, само за да се възстанови малко енергия. Добре, след като очертахме проблема, нека видим и инструментите, които създадохме, за да се справим с него. Мислете за тях като за стратегическите си оръжия в тази нова ера. Първият е режимът за изпреварване, или Overtake Mode. Много прилича на DRS, това е условно подсилване. Когато сте на по-малко от секунда зад съперника, системата отключва достъп до допълнителна енергия, специално за атака. Следва Boost Mode. Това е вашият All-in бутон. Натискате го и получавате моментален достъп до абсолютно всичката налична енергия в батерията. Това е изключително мощна маневра, но и много скъпа. Изтощава батерията светкавично. Може би най-добрата аналогия е тази. Мислете за батерията като за вашата лична издръжливост по време на битка. Всяко едно решение да се атакува, да се защитава и я изчерпва. Управлението й ще изисква огромна интелигентност и дисциплина. А целият този контрол минава през новия волан. Преработихме го изцяло. Ключовите команди за енергията са групирани в тези 3 основни въртящи се селектора долу. Идеята е да може да се превключва мигновенно, понякога по няколко пъти дори в един завой. И така, като съберем всички части от пъзела, какво означава всичко това? Нека да дефинираме какво е нужно за победа в тази нова ера. Важно е да се разбере, че това не е просто еволюция на старата кола. Новата задвижваща система наложи да създадем изцяло нов автомобил. Аеродинамика, охлаждане, шаси – всичко е проектирано от нулата, за да работи в синхрон с тази хибридна система. И ще завършим с този въпрос, който всъщност обобщава всичко. През 2026 дали най-бързият пилот ще е все още и най-добрият? Защото преминаваме от ерата на чистата, сурова скорост към ерата на стратегическото надлъгване. Това е новото състезание.
А в него умът ще бъде също толкова важен, колкото и кракът върху педала на газта.